Защо? Защото тя си е еднаква тежина. Тя си еднаква тежина. Ама Пасковата ще я сготвим в групата. Светомир, дай твоето лище. Яница, слушаш ли? Вярно ли е, че лятото идва след есента? След есента. Първо е лятото, после есента. Не. Съгласни ли сте? Да. Първо кой сезон е? Не, тук от лято. Вярно, я отговори. Кой тук ли съм питала? Веско. Верно ли е, че луната свети със собствена светлина? Да. Не. Тя е с слънчето. С помощта на слънцето, аплодисменти. Който е тук? Симоне, вярно ли е, че понеделник идва след неделя? Не. Първо е? Първо е? Съвсем няма да идем на работа. Преди неделя понеделник ли е? Не. Понеделник идва след? Понеделник идва след неделя. Работно време от време на време. Почивен ден, всеки ден така естествено. Последен въпрос. Катрин, кажи дните на седмицата. Понеделник, вторник, сряда, четвъртък, петък, събота, неделя. Гаданка за всички. Режи пушени оплита, а пък вечно гол се скита. Кажи ни, Вайло, паята от коя група животни е? Насекомите. Вайло. Насекомите. Насекомите. Ами, Кристияни, как много искаш да подскажеш, кучето и слоното в коя група са? Кучето и слоното. А той? Защо? Защо? Защото те Сега ще сложим така нашата задача тук. Първо моята, после на госпожа Той Тайна. ми каза защо. Не е казал. Не си казал защо са бозайници. Кажи, обясни защо са бозайници. Защото като родят и техните малки бозаят мляко. Точно така, аплодисменти. Избягалата буква. Имаме животни от зоологическата градина. Не могат да се приберат по техните си клетки, не могат да си познаят надписа на клетката. Седи с едно лошо. Липсва буква, запиши я. Първо ще запишеш буквата. Седи. Коя буква изписа? Буква. И стана думичката? Айде сега поставила в клетката. Браво! Аплодисменти! Тази клетка е на? Коя буквичка липсваше? Свържи го тогава да се отиде в клетката. Браво! Само който стои мирно на стола и вдига ръка в училище. Има тук госпожи в училище да кажат. Намисли ли го? Да го намислиш. Така не се вдига ръка в училище. Мирно, кротко, с затворена уста. Тази клетка е на кое животно? На коня. Свържи го. Коя буква липсваше? Добре. Свържи го коня. Така, добре. Стефчо, ти беше ли?
Питате ли къс сме в ситуация? Сега е лесно, те свършиха, ще обърнем друго. По коя буква липсваше? И коя клетката, на кое животно? Свърши ли кажи? Жираф. Има още една. Цветомир. Вие се пригответе за стрижки плетенички. Коя беше липсващата буква? Това е клетката на? Добре. Утре обещавам. И утрия ден. Ще дойдат. Който иска, ще дойде. Сарички плетете. Илиян си стои мирно на стола и не става. Айде. Думичката е гази. Изречение с думата гази. Момченцето гази в гьола. Аплодисменти. Сега така ще ги заплетем тия сарички, че не можем да ги отплетем после. Локо, ти да не си локомотивец. Кажи изречение. Браво! После Адри, госпожо, изпитайте. Добре. Защото плачеш не е изпитана. Думата е изречение. Тази робиш каха. Роби късне. Мама го е скрила. Мама го е скрила много. Така. Намисли ли, Домичка? Сядай да мислиш там. Тая първа се. Айде, Баси. Добре. Спокойно. Леля. Леля. Какво стана тук? Коя трябва да е? Това ще направи. Аз се обърни, кажи каква искаш да бъде. Коя буква искаш да бъде тук? Тихо. За да стане Леля, коя буквичка искаш да бъде? Ами ето тук ще сложим едно я и ще кажем, или да не напиша наобратно, че я виждам наобратно, така. И ето така ще направим и казваме на госпожа Манева, че А и Я много си приличат, нали? Дава изречение с Леля. Леля купи финтове. Много са вкусни и да не давам аплодисменти. Ядрин. Изречение с думата кози. Имаме кози. Браво, какво ще пускат те да ядем? Яко, Александър. Думата е? Съдя. Много съдия. Дай сега да видим колко са тези слички. Една, две. Хайде сега да изборим сличките на съдия. Съдия. Колко срещки? Станаха. 3. Много станаха. Нещо няма да стане така. Нека да прочетем какво написахме. Ситя. Или ситя. Аз ситя. Плясъка. Горе-долу. Добре. Аплодисменти. Айде, Валя. Айде, голям беше тук. Вила. Вила. Изречение. Бързо. Вила. Къде имате вила? Да дойдем на гости. Аплодисменти. Думата е рози, изречение с
много хубави. Много хубави са роби. Думата е? Виси. Виси. Изречение с думата виси. Виж на пердето, какво виси е там? На пердето виси балон. Аплодисменти. Ти гледаш ли? Ама трябва да изключим и тук и ще стане лев. Ако сложим и какво ще стане, ако сложим и дай да го прочетем. Леви, десни, ще вървим напред. Изречение с думата леви. Тук банкерче има вече. Леви, бързо, леви. От всичко леви. Ремниш топката с кой крак? С лев. Браво! Айде, да си намери друга дума. Аз намерих втора. Браво! Това е думата? Летя. Дайде сега летя. Изречение с летя. О, може да лети. Той е Спайдермен. Аплодисменти. Без като намери дума. Адриана нависна. Някои деца сигурно не могат да видят стричките. Лале. Изречение. Стига се дърпала. Мама насъди лале. Браво. Какви да са тях? Червени, жълти. Адриана, как ти мисли? Гледай, там има много още. Чудесно. Думата е? Гаси. Гаси или гаси? Как? Кажи изречението и то ще стане. Гаси. Гаси. Бати, гаси. Лампата, много му е светло. Добре. Айде, давай. Другите не виждате ли, бе, деца? Там втората дъга. Кови. Дава изречение с кови. Тате. Тати кови с кирка. Тати кови или тати. Бързо кови с кирката. Да, добре. Има ли още думи? Айде, това си имаш ли още думи? Те малко стрички, много думи. Сила. Пази ти свърза. Ти обърка. Откъде трябваше да тръгне? Откъде? Къде беше си? Така, давай. Изречение със сила. Браво! Айде, Васи, последно, че стига толкова. Те 5-10 стрички има много думи станали. Симони, Кола. Айде сега кажи ви каква нова кола имате да разберем. Давай. С изречение с кола. Давай. Ние вече имаме нова Хонда. Честито, ама